Това е проект на Клуб Мисия професия с ученици от 6 и 7 клас. Не пропускайте да видите какво може да създаде следващото поколение. Професията автомеханик е много повече от ремонт на коли. Това е работа, която съчетава техника, логическо мислене и бърза реакция. Автомеханикът поддържа и възстановява изправността на автомобила, от смяна на масло и накладки до диагностика на сложни електронни системи. Той използва специализирани инструменти, компютърни диагностични уреди и техническа документация. В ежедневната работа често трябва да открие причината за повреда по симптоми – шум, вибрации, загуба на мощност или предупредителна лампа на таблото. За да бъде добър специалист, автомеханикът трябва да има няколко ключови умения. На първо място – техническо мислене и разбиране на механизми – двигател, трансмисия, окачване и спирачна система. Необходими са също сръчност и прецизност, защото дори малка грешка може да доведе до сериозна повреда. Важни са и дигиталните умения. Съвременните автомобили се управляват от компютри и софтуер. Автомеханикът трябва да може да работи в екип, да спазва правила за безопасност и да реагира спокойно при напрежение и кратки срокове. Особено предизвикателни са условията на труд при състезания. В сервизния бокс те работят под огромно напрежение. Понякога имат само 15-20 минути да ремонтират автомобил, повреден при висока скорост. Често условията са на открито – прах, кал, дъжд или студ. Грешките не са позволени, защото от качеството на ремонта зависи безопасността на пилота. Затова автомеханикът не е просто човекът в сервиза, а специалист, от когото зависи надежността на машината и понякога човешкият живот. Това е професия за хора, които обичат техниката, динамиката и предизвикателствата. Ето и една шега. Клиентът се оплаква, че колата му издава странен шум. Механикът отговаря, че това е звукът на празния му портфейл.